Психологически факти за прекалено примислящите хора, които може да ви шокират. Когато някой емоционален човек се разкрие пред вас и ви сподели, че сте го наранили, чувате ли болката му или започвате да се защитавате? Може да не сте искали да го нараните, но това не означава, че човека не е приел нещата навътре. Много често обаче ние започваме веднага да се отбраняваме, да се защитаваме, да изясняваме нашата правота и гледна точка. Но понякога всичко, от което един емоционален човек се нуждае, е да бъде чут и да усети, че чувствата му са важни за вас. Само искреното ви извинение може да излекува раната му. И тук важното е не кой е крив и кой е прав. Става дума за разбиране и съпричастност. Да изберете състраданието пред собственото ви его. И когато следващия път някой ви сподели болката си, спрете за момент и просто го изслушайте. И не забравяй, първата стъпка към сърцето на прекалено примислящия човек е състраданието и емпатията. Ако искаш да станеш част от моята автентична общност от емпати и заедно да направим този свят едно по-добро място, имаш ли против да ме последваш сега?